В това видео ще споделим с вас 10 натурални средства за лечение на възпалени венци, което представлява сериозен стоматологичен проблем, засягащ венците, зъбите и костната им основа. Един от първоначалните тревожни сигнали за наличие на проблем е кървенето на венците. Други общи признаци са лош дъх, възпаление и подути венци, язви по лигавицата на устната кухина, образуване на дълбоки джобове между зъбите и венците, натрупване на гной в тях и разклащане на зъбите. Факторите, които допринасят за развитието на заболяването, включват лоша устна хигиена, наследственост, прекомерна употреба на тютюневи изделия, възраст, диабет, хормонални промени по време на бременност или менопауза. За щастие това е до голяма степен предотвратимо заболяване и може да бъде прекратено развитието още в начална фаза само с помощта на някои естествени средства. Ако мислите, че информацията, която представяме, е полезна, можете да подкрепите развитието на канала Моето здраве, като се абонирате и активирате камбанката за известия. 1. Антибактериалните и антисептичните свойства на морската сол са много полезни срещу бактериите, участващи в развитието на заболяването, а също така може да намали възпалението и болката. Добавете 2 супени лъжици сол в чаша хладка вода. Използвайте тази вода за изплакване на устната кухина. Правете това всеки ден, 3 пъти дневно. 2. Куркумата съдържа активна съставка куркумин, която има антибактериални и противовъзпалителни ефекти. Действието на куркумата е насочено срещу бактериите, намиращи се по венците, а също така може да облегчи болката и възпалението. Освен това, цялостно насърчава здравето на устната кухина. Най-лесният начин да се използва е да поръсите куркума на прах върху четката за зъби и да разтъркате върху зъбите и венците. Правете това 2 пъти на ден, в продължение на няколко седмици. 3. Судата за хляб е естествено стягащо и антисептично средство. То помага за заздравяване на венците и предотвратява натрупването на остатъци от храната. Половин чайна лъжичка сода се разтваря в чаша вода. Препоръчва се изплакването на устната кухина след всяко хранене за почистване на хранителните остатъци и заздравяване на венците. Можете да добавяте щипка сода бикарбонат всяка сутрин към пастата си за зъби. Това ще помогне за намаляване на кървенето, отока и болката. Освен това помага за избелването на зъбите. 4. Зехтинът съдържа олейнова киселина и други флавоноиди, които имат противовъзпалителни и антиоксидантни свойства. Може да се прилага като 1 супена лъжица зехтин се задържа в устата за около минута, така че хубаво да се изплакнат зъбите и венците, след което се изплюва. Или смесете добре 2 супени лъжици зехтин с чайна лъжичка сол. Със сместа изплаквате венците за 3 минути. Правете процедурата сутрин и вечер, като след нея не се храните и пиете поне половин час. Прави се до излекуване. Помага при възпалени венци и лош дъх. 5. В равни пропорции смесете листа на алоe и маточина, смелете ги на каша. Смесете супена лъжица билкова паста с чайна лъжичка мед. С четка за зъби нанесете сместа върху венците и основата на зъбите с масажиращи движения. Оставете за 5 минути. След това изплаквате. 6. Смесете добре нарязани билки бял равнец и горчив пелин в равни пропорции. 1 супена лъжица от сместа запарвате с чаша вряла вода. Оставете да се охлади за 15 минути под капак и прецедете. Използвайте запарката за жабурене и изплакване на устата 3 пъти дневно след хранене и почистване на зъбите. 7. Залейте 2 супени лъжици листа от черна боровинка с чаша вряла вода. Варете на слаб огън за 10 минути, охладете и прецедете. Отварата се използва за жабурене по няколко пъти на ден след хранене. 8. Смесете 5 супени лъжици борови иглички, 2 супени лъжици шипки и 1 супена лъжица люспи от стар лук. Сместа се запарва с литър вреща вода и се вари още 5 минути, прецежда се. Това е дневната норма.
Отварата да се пие под формата на топла напитка, като чай. 9. 100 грама морска сол се смила на прах. Смесете я добре с 200 грама качествен пчелен мед. Съхранявайте в бурканче. По 2 пъти на ден масажирате внимателно венците с сместа в продължение на 5 минути. След това изплаквате устата с леко подсолена вода. Правете процедурата след хранене. Продължете докато получите желания ефект. 10. Домашна паста за стягане на венците. Тази домашна паста има мощно антисептично действие и това я прави изключително ефективно средство. Необходими съставки са 1 лъжица бяла хума, 1 лъжица натурален зехтин, чайна лъжичка смян карамфил, няколко капки масло от мента, няколко капки масло от чаяно дърво и лъжица розова вода. Всички съставки се разбъркват добре в стъклен съд. Намазват се венците вечер с лек масаж, изплаква се устата и зъбите се измиват с четка както обикновено. Още домашни рецепти за лечение на възпалени и кървящи венци ще откриете в нашия канал. Ако имате друг здравословен проблем, потърсете натурално решение сред останалите видеоклипове в канала Моето здраве. Ще се радваме да ви бъдем полезни. Споделете с нас в коментар постигнатите резултати от лечението с домашните рецепти или вашите въпроси, ако има такива. Не забравяйте да се абонирате за канала. А за да виждате първи нашите полезни съвети и рецепти, можете да ни последвате в Instagram и Facebook. Благодарим ви за доверието.